В днешното клипче ще ви покажа най-дългото повторение на лежанка, което някога съм правил. Също така ще си говорим за макса ми на мъртва тяга и макса ми на клек. След като наскоро се затиснах с 100 кг, но пък се измъкнах от друга страна тактично горе-долу от ситуацията, сега реших да си подобря макса на повторенията с 90 кг. До сега най-много повторения с 90 кг съм правил 2. Днес обаче бях твърдо решен да вдигна 90 кг 3 пъти. Първия път ги вдигам сравнително лесно, а на втория път усещам, че трети няма да има. Разбира се, това няма да ме спре да пробвам. Така че сега нека се нагледаме на най-дългото повторение, което някога съм правил. И сега да преминем и към мъртвата тяга. Края на 2020 година я правех редовно и макса ми беше стигнал около 120 кг. След това спрях да я правя за около няколко месеца и към октомври 2021 реших да си пробвам макса, след като не я бях правил около 6 месеца. И за мое учудване, макса ми беше само 100 кг като затреперах. Тренирах мъртва тяга 3 седмици и за тези 3 седмици успях да вдигна макса на 100 кг до 7 пъти. И след това реших отново да я спра, тъй като мъртвата тяга за мен просто не си заслужава. Като я правя, ме наболява хернията и имам чувството, че ако продължа да я правя и продължа да увеличавам тежеста, има голяма вероятност да си отворя беля. Това не означава, че не харесвам мъртвата тяга като упражнение. Напротив, много я харесвам. И препоръчвам я на всеки от вас, който може да я изпълнява с хубава форма и няма някакви болки, докато я прави. А това, с което съм заменил мъртвата тяга в момента, е румънска тяга с дъмбели. Чувствам я много по-добре и тъй като използвам по-малка тежест докато я правя, не изпитвам болка в хернията или където и да е другаде. И сега дойде ред и на клека. И за мен клека не си заслужава. Не е лошо упражнение, но защо да рискуваш да се нарениш с клек, като можеш да правиш лек прес? Единственото, което ще постигнеш повече с клек в сравнение с лек пресата, е да си натовариш централната нервна система повече и да рискуваш да се нараниш. И аз не съм професионален бодибилдър, но като гледам повечето от тях, или поне половината от тях, не правят нито клек, нито мъртва тяга. Като натоварите една лек преса повечко, натоварването ще бъде оптимално, а растежа най-вероятно ще бъде същият. А колкото до макса ми на клек, ще кажа следното. Случвало ми се преди около 2 години в атлетика да се редувам между сериите си клек с едно момиче. И да кажем, когато аз свърших моята серия, преди тя да започне нейната, добавахме по още едни петички от страни на лостове. И с това казано, ако клипчето ви е харесало, абонирайте се и ме последвайте в Instagram. Благодаря ви, че гледахте!